Намираме се в село Граница за още една порция от нашите любими сметища. Вижте какво става. На няколко стоти метра зад мене е язовира в село Граница. Виждаме тук какво става. Всичко изглежда прекрасно. Някакви кучета да ме нападнат. Да. Тук е малко гуми имаме за цвят. Да. В такава кочина живеем, за съжаление.